Честита нова година на всички. Благодаря за това, че отзовахте на първата за годината пресконференция. Мисля, че или поне по-голяма част от българските граждани, това ще стои нашите съграждани в Дубица, си скарали добре коледните и новогодишни празници. Затова от тук нататък заплетваме ръкави и, както се казва, по дупнички влизаме в тема. Преди нова година беше изнесена публично една информация, която е пълна лъжа, освен моето име, споменато с някакви шамари в спортната зала на Дупница. И всичко това, което сте чули, и за съжаление чуха и нашите съграждани по медиите, най-малко съм дължен не да обяснявам, а да кажа факти. От тази пресконференция истина само едно – моето име. Пресконференцията беше организирана от Гуги Барабата като поръчител и двама глупаци изпълнители. Малкият Гошко, глупак номер едно, и малко по-големият глупак, Борчето депутат. Никога не съм си мислил, че депутат от управляваща партия може да падне толкова ниско и да коментира лъжи в офиса на своята партия. Аз бих попитал, кога Борчето депутат ще оправи своите проблеми с правосъдието, тъй като знаете, че той е със свален имунитет. И ако педофилския скандал, в който е замесен, е истина, по какъв начин стои и формира мнение? Кога Борчето депутат говори истина? Когато казва, че били извоювани не знам си колко милиона, по не знам си какви заслуги, и кога ще обясни, кога говори истина, кога лъжи. Що се отнася до Буги Барабата, аз не раздавам шамари в спортната зала, за разлика от него. Ще припомня един факт, който нашите съграждани са длъжни или поне знаят, за един бит волейболен съдия в спортната зала в Дупница. И как беше потулен тогава случай с Буги Барава. Или Буги Барава. Защо тогава защитихме Буги Барава? По чия препоръка? Дали тогава нямаше, или питам, имало ли обаждане от тогавашния заместник кмет? По зеленчуковите въпроси. До началника на РПУ Дупница. И защо беше сложен политически чадър върху Гуги Барава? Ако това смятате за нормално, аз не го считам. И понеже достатъчно ясно говоря, това са документите, които уличават двамата глупаци от пресконференцията и поръчителя Гуги Барава в сценарии, който е грозен и недостоен. Тук е описан абсолютно всичко. Тези документи са обект на прокуратурата за присвояване на публични средства за нещо, което е било полезно да се случи в нашия град. Коледния турнир. Коледа мина отдавна. Очевидно е записано, че волята на дарителя е да има коледен турнир, а не великденски. И след като призовах на 22 декември от микрофона Гошко на мама да върне парите, той очевидно или не е разбрал, или ги е похарчил. Но призовавам го за втори път. И това е за последно. Ако Гошко на мама се счита за най-честния,
аз мога да продължа да питам още много въпроси. Дали имаше някакво отношение с едно убийство в градската градина в Дупница? И тогава Гошко на мама не беше ли един от... Спърни тук. Когато говориш, че кметът ти ударил баша Мара, има поне малко чест да не лъжиш. Съзнавам в какво качество си. И никой няма да си позволя по начина, по който ме описаха двамата глупаци, да се държа. Но бяха обект, включително на национални медии. Защо, господин кмет? Считат, че това е подхода на ГЕРБ да бъде атакува нас, жалко. Наистина жалко. Ако националният лидер знае какво ги вършат тук, Гуги Барабата и Борчето депутат и Гошко на мама, със сигурност няма да бъде доволен. Толкова по тая тема. Що се отнася до другия скандален случай, свързан с така наречените открити съоръжения за копаене на биткоин на територията на легендарния стадион Бончо. Питам, кога ръководството на футболен клуб Мари е искрено пред обществото, като заявява, че грижата за спорта трябва да бъде осигурявана от всички. От местното ръководство, от фенове, от спонсори, от кой ли не. Само дето на Светия Синод да са се обадили да търсят спонсорството за отбора. Кога е искрено, кога търси пари да финансира дейността на футбола или когато копае биткоин? Най-малко са виновни футболисти, още по-малко фенове. Аз нямам доверие в такова ръководство. И съм неприятно изненадан в дните, забележете, около Коледа и Нова година, светлите празници, че това се случва. Затова моля да бъде извинена, ако реакцията ми е гневна днес. Бих искал да бъде и много по-обран. Но когато някой прошепне нещо зад гърба ти, трябва да има смелостта и силата да го каже в лице. Очевидно, с хора от предишните, за които говорих, и случая с сегашния, и става въпрос за един и същи почерк. Въобще, тези хора крадат от всичко. Способни са да обвиняват всеки един, само не и те да поемат част от вината, нещо повече. Формират обществено мнение. Грижата за спорта, както казах, е моя грижа, както за образованието, за възпитанието на децата, за обществения ред. Но по най-подлия начин да лъжиш и в общинско помещение да включиш едни съоръжения, които да консумират ток и да ги плаща сметката някой друг, е грозно, недостойно, обидно. Кого лъжим ние? Лъжи ли себе си? Ще бъда безпощаден към подобни практики. Наистина безпощаден. Свърши времето на кражбите, нека да го разберат тези, които в момента гледат по онлайн пресконференция. Типажи от типа на Гуги Барабата, Борчето депутат и Гошко на мама в канала. В канала на политическото битие. Ще бъдат удрени през ръчичките от правораздавателните органи. Прокуратура, съд. В Самураново се строи едно съоръжение, което се надявам да приеме своите първи посетители по Норвежката програма. И не приемам нарочно да бъда вкарван в някакви скандали и да влизам в обяснителни режими. Това е, като искате обяснителен режим, ще си го получите. Време е да
млътнете. Или поне ако има нещо да кажете, кажете смислено. Ниска топка са. Някои въпроси по други теми? А има ли информация дали изразходвам ток от тези машини или... Има. В момента се правят разследвания, а подробности ще отговарят органите по досъдебното производство. Като споменах... Аз говоря по принцип, а не, като съм разследващ полицай, като съм прокурор, говоря по принцип. Случая е достатъчно ясен, националните медии излиза. Няма как ти да вършиш нещо дори законно на територията на обект, който е за спорт. Аз мога да дойда утре във вашия хол да кажа да включа една такова устройство, вие ми плащате ток. Вие ще кажете ми, добре, чудесно, хайде. Ясно ли, на чии са тези машини, като собственост? Като собственост на президента на футболния клуб. А той ли е подведен под отговорност? По не мога да кажа подробности по, по досъдебното производство, има пресцентър на МВР. Моята позиция е гневна, защото тези хора лъжат. Възползвайки се от това, че всички обичаме футболния отбор, даваме мило и драго и питам, кога са искрени, когато търсят някой да купи билет от 2-3, 5 лева и казва, че много малко публика ходил, или пък кампании да купуваме абонаментни карти, или пък висят тук пред кабинета и чакат месечната субсидия. Кога са искрени? Когато копат биткоини, или когато се тупат градите, че са най-големите маричани. Най-малко виновни са футболистите. Най-малко виновни сме ние фенове. Очевидно проблема е тук, но така няма да стане. Бе, казахте, че снемате доверието си към ръководството, ще се инициирали нещо евентуално? Аз не мога да направя нищо. Там има управителен съвет, има органи, които се произнасят. Аз не мога да направя нищо. В тази връзка Цветан Видински преди COVID-а в едно обширно обзорно интервю беше споменал, че се опитва да се срещне с кмета на Дупница. Всеки път като дойде било лудница пред кабинета, явно имате много работа. Такава среща имаше ли изобщо? Такива срещи е имало, имало комуникация по телефона. Между прочим ще ви дам един факт. Първото платежно, което подписах като кмет още на 9-ти, може би на 10-ти, когато бяха готови спесимените. 9-ти беше 4-та, може би 12-ти. 12 октомври. Първото платежно, което подписах, беше за субсидията на футболния клуб Марик. Първото място, което отидох след ВИК, като публичен обект, беше пак стадион Бончук. И това бяха знаци. Съжалявам, че те не бяха разчетени. Или поне бяха разчетени по начин, по който на някого му изнасяш. Срама е голям, обидата в мен още повече. Ако поне са малко мъжкари, призовавам ги да проявят мъжество. Футбол ще има и след нас. Имало и преди нас. Но никога в историята на отбора това не е било факт. Срамно. Недостойно. Може да попитаме. На сесиите стана ясно, че много от спортните клубове не са си получили средствата. Треньори са си давали от джоба да плащат турнири и да участват децата. А тук се получава, че един спортен клуб предварително получил сума от общината Победа, кой е разписал, кой им е платил. Как така се получава? За другите няма, за едни се обикновено общината превежда тези пари, доколкото информация, след като са проведени мероприятия. Приемете, че съм проявил пристрастие по отношение на субсидията, която се полага на футболен клуб Марк. За 2023 година е изплатено абсолютно всичко. Защото субсидиите на спортния клуб се формират от местните приходи. Когато има 100% изпълнение, субсидията ще бъде изпълнена 100%. Това е решение на общински съвет.
Ако местните приходи са изпълнени 80%, другите 20% къде имаме? Образно казвам. Ако за футболен клуб Марик се гласуват 100 лева за решение на общинския съвет, а общинската хазна е прибрала от данъци 80, другите 20 откъде да дори. Ако стига заплатата на моята заплата, готов съм да я дам. Но не стига. Проявил съм пристрастие, за което се извинявам на останалите спортни клуба. Тоест, на футболен клуб Марик 1915 е преведено абсолютно всичко. И ние хващаме копачки на биткоин. С ток, който плаща общината. И добре, какво доверие да имаш тия хора? Нещо повече. Служителите отиват там да мерят помещенията, които ще се ремонтират с пари от бюджета. 2 милиона и 400 хиляди в това съоръжение. И ние хващаме копачки на биткоин. И кой? Кажете ми, какво направим? По този начин може ли да стане така, че да бъде застрашен този проект за ремонта, след като са открити? Ами не мога да ви кажа, господин Никонов. Не мога да ви кажа. Държавата ще каже, те могат да си направят още копачки на биткоин там. Не мога да ви кажа. И пак се връщам на началото на този разговор. Борчето депутат. С какви очи? Ние осигурихме това. Какво осигурихте? Да ни... И той не е в схемата за биткоините, не знам. Но той е по други схемата. Той си има други проблеми, го съветвам да бъдат. Да бъдат по-добре. Други въпроси. За тази тема, тезите им, ако разрешите, общината добива обществена поръчка да върви на чувстване на река Джобрена в крайници и Червен брег. За 1 500 000 и малко, общината са осигурени от детски аварии 900 и няколко хиляди. И по двете позиции пише в обяснението, че се осигурят 50% за двете позиции. Да. Парите за къде ще стигнат, откъде ще бъдат другите пари, как ще се чистят ли целите корита и каква е позицията в този случай. Тъй като за хората там е важно предполагане. Понеже заварихме пълен батак от кражби, за там първо нямаше проекти, които да са със разрешително за строеж или поне дейността да включва изпълнение на законовите норми за почистване на въпросните корита. Тоест, проекти се наложи да направим тук наново, иначе някои се тупаха на пресконференция, че оставили бари пари за това. Това просто не е вярно. Етап от финансирането това. Първи етап има, съжалявам, че заместник, което го няма тук, той може да каже подробност, но ще ви каже в цялост. Това е етап от финансирането на двата проекта за аварийно почистване на коритата на река Джубряна в крайници в Черен брег. Там между прочим да припомня, пак защото ни гледат онлайн, надявам се, и схемата за едни 100 000 лева и там беше реализирана. За там се говорим. Човек е с трите мандата и автобусният превозвач, Дупница София. Ако кажа, че не е вярно, съм готов да изправим и свидетели. Само че мисля, че няма множество. А пък Гуги Барявата и двамата глупаци, нека да преспам на полицията. Оперативно там как ще се работи тогава? Ще се работи след нова година. По проекта, който е утвърден, съобразно правилата и нормите на закона за устройство на територията, с контрол от заместник кмета Христо. И това, което е написано в проекта, това ще се случи. А не принципа на таванно подвие метод. Нали го знаете, гледате тавана и гледате подвие, каквото излезе по средата два пише. Защо се смеете? Така е работено, госпожо Колчакова. Метода на таванно подвие. Гледаш горе и гледаш долу. И чеше се за тупото и шери с химикала. Това ти харесва, но не ти харесва. За съжаление, това е нивото.
Нещо за ръката, ако трябва да кажем. Аз ще кажа тогава. Автомобила, който си позволи да влезе с надписи на една вече на съществуваща държава, съм разпоредил да бъдат изготвени както снимки от социалните мрежи, така и снимки от камерите на общината, с писмо до районното полицейско управление. Нарушението е констатирано и там трябва да се санкционира. Повече това няма да се случва. Чи е този автомобил? Ще стане известно там, след като му бъде заявен регистрационния номер. Очевидно това, тази грешка повече няма да се допусне. Ако има някой, който да санкционира мен, съм готов и аз да понеса санкции, само че на кмета не знам какво, може би областно. Но питам, защо по такъв грозен начин и в чия полза беше използвана ситуацията? Кому е нужно това? Ако трябва да смее малката Москва, не смее. Малката Москва е един филм, който въпросния Гуги Барабата даже не знам дали я гледа. Ако на някой му дрънчат червени петолъчки и му се приближат сърпо и чукове, не на мен. Но това е ми нивото. Просто това е ми нивото. Добре, защо? С пропаднали политици, които бият съдии на волейболни мачове, очевидно други органи трябва да разговарят. Жалко е, че тези хора са представени в Общинския съвет. Аз се надявам, че въпросният Буги Барабата, тъй като е с една осъдителна присъда, не знам дали знаете, на районния съд, предстои обжалване и гледане на окръжен. Си пожелаем нещо за новата година, може да и това да не е повече общински съвет. Това ще кажете, защо пъте ги говори тия неща? Да, защо казвам? Защото... Не. Няма битка. Няма битка, защото са недостойни противници. Аз обичам битките, но лице заставаш и говорим. А така да си поръчител на нещо грозно, е достойно. Това не е в моя стил на работа. Няма битка. Има спазване на норми и закони. И понеже този човек формира мнение, ако бях в качеството на ветеринарен лекар, щях да го премълча. Но сега съм в друга позиция и представлявам все пак обществеността. И затова е, госпожо Методиева, приемете го, въобщете битката между доброто и злото. Да не се възнасяме много. Но все пак мисля, че доброто ще победи. Добре, в спортната зала все пак видяхте ли се, разговаряхте ли и извън спортната зала много му втърсил ли вие? Не, аз няма какво да добавя повече по случая. Истината в тази ситуация само моето име. Да, аз веднъж на сесията на 22-ри казах, в спортната зала казах, върни пари. Кога ще върнеш пари? Какво очаква да се му разправяме спортната зала пред... Да, не знам колко души. Защото той така твърди, затова питам. А той така твърди. Има и свидетели, дори които хората ми бъдят, да се ги пи. Повече няма да обяснявам нищо. След като има жалба в районното полицейско управление, има органи, пред които трябва да знам свидетелски показания. Получено. Ако продължите, на 28-ми, ако не се лъжа, беше открита сепариращата и компостираща инсталация. Сега, каква ще бъде следващата стъпка? Ще започне ли фирмата, която е спечелила за довеждаща инфраструктура? Имаше една предварителна информация преди няколко месеца, че от април вече тази година трябва да започне да работи сепариращата и компостираща инсталация без клетката, която фактически не съществува. Има ли вероятност да започне от април да работи този център за сортиране и така, за намаляване на отпадъците, за зелените отпадъци, за компост и така, как ще се работи в този там обект? Ето това са теми, за които си заслужава да коментира.
първо предизвикателство е пред всяка една община, пред всеки един кмет да управлява отпадъците. Защото системата на управление на отпадъците е нещо сложно. Това не е като да дадеш една пресконференция и да кажеш, че някакъв удар не беше мога. Второ, надявам се, че видяхте знаци в откиването, аз не приязах ленче. А видяхте ли? Да. Ленчето беше приязано от госпожани подлоска, която е предишна екип. Както е един от хората, които е помогнал този проект да се случи. Трето, изпълнителя на довеждащите връзки, това означава водопровод, ел захранване и пътища, изпълнителя е сключил договор с общината в сегашните два месеца. Питам, ако трябваше някой да говори, ако ние го направихме, защо това не беше направено по-рано? Знаете ли защо? Защото изпълнителят е бил притискан да изпълнява нарисувано на бял лист процент. Той се е страхувал изобщо дали ще стигнат тия пари, за да свърши нещо. Процент от жилите. Тоест, вие сте подписал договор с фирмата? Да, договор го подписах аз без каквито и било условия. Изпълнителят в момента има доверие на сегашното ръководство и ще довърши довеждащата инфраструктура, която да се ползва както от сепарираща и компостираща инсталация, така и от самата клетка на депо. Това наистина трябва да се случи до месец април. Що се отнася до избора на оператор, това за което питате вие. Предстои такъв оператор да бъде избран, още не сме решили за срок от 3 или 5 години да бъде или да бъде за една година, защото условието по финансирането на компостираща и сепарираща инсталация беше, там е записано, че операторът да бъде външен, а не общински. Условието на ОПОС, при който е одобрен проектът, повтарям, операторът да бъде външен частна фирма. В момента правим проучване, кое е по-изгодно, за да защитим обществен интерес, дали да бъде частна фирма или общината. Там беше направено и едно обучение на работници, тези, които ги видяхте на място с дъщери зона. И в зависимост от това, кога ще бъде финализирана процедурата по избор на оператор, от тогава и ще започне да работи въпросната компостираща и сепарираща инсталация. Защото общините Бобовдол и Сапарева Баня ще трябва да докарват на площадката там и само там битовия си отпадък. Той трябва да бъде така събран, че да бъде разделно събран, за да бъде годен за рециклиране. Ако бъде насложен в една кофа, абсолютно със всичко, да изсещате, че ефектът ще бъде никакъв. И като говоря за система, това означава кампания по разделно събиране, през училища, детски градини, включително и тази сграда, през офисите на частните фирми, през големите търговски обекти, като тук в Дубница, Била, Kaufland, Lidl, да работят по правилата за разделно събиране на отпадъците. И като е разделно, се кара само единство там. Това, което е годно за рециклиране, отива за рециклиране. Това, което е негодно за рециклиране, ще бъде товарено на камион и карано в Костинброд до момента, до който не бъде изградена клетката за депото. Бъде изградена клетката за депото, регионалното депо става това и ще карат всички общини на въпросния обект. Ако ме питате от тук нататък как го виждам, между поне 3 и 5 години да бъде финализиран проекта през ПУДОС за изграждане на клетка за депониране на битови отпадъци. Или поне остатъка след сепариране и компостиране. Както подчертах на откриването, това е суровина, която може да бъде продавана. От нея може да се излиза нещо, което да се купува. Освен компоста, който се използва в различните направления, така и значи RDF отпадък, който се гори съвсем законово в топ-политически централи, където имат комплексно разрешително обаче за това. И то е RDF качество. Така че ние се стремим към тези показатели, защото ще бъдем принудени, ако не управляваме системата добре, такса смет да стане не 10, не 20, може и 50 пъти по-висок. Защото ние имаме ангажимент като държава до 2035 година да рециклираме
близо 80%, ако не се лъжим, то е само 15% или бъркам, може би бъркам цифрите, това, което ще отива за депониране, да бъде между много минимални граници. Бъркам процентите, извинявайте ме, или беше 10-15 или 20%. В Европа е така, когато говорим на сесия пеше, да бе, ние изпълняваме европейски проекти, аз съм убеден европеец. Това, че някой му тръчат, червените ескадрони, си е негов проблем, но аз съм убеден европеец, че мястото на България и в частност общината е в Европейския съюз. Искайки Европа да ни финансира, спазваме правилата. Не спазваме правилата, ни налагат финансови корекции и плащаме по-високи такси, рестрикции, глоби. Без глоби няма как да мине. Жалко е, че като началото на годината го казвам, ама ще почнат да си бъркаме в джобовете с глоби. А проектът за депото в момента на какъв етап е? Проектът за депото в момента е на трупчета, защото предишното ръководство, ще кажете пак, оправдание, но това са факти, е така завишило количествените сметки по този проект, че са искали да направят с ни големи пари нещо по-малко. Сега актуализираме количествените сметки и ще намалим цената на проекта за строителство до взаимно приемливите граници. Това е бил, госпожо Колчакова, това е бил критерия, по който не е финансиран този проект, забележете. Защото са рисувани са ни проценти, припомнете си. Въобще, ако гледащите сега в момента онлайн гледат внимателно, ако първи път не са чули на 22-ри, какво съм казал за рисуваните проценти или съм си ги измислил така, нека сега да го запомня, това е било практика. И затова държавата е нямала доверие в третомандатника и клетвопрестъпник. Затова и не са се случвали нещата. А по това, което се е случвало много висока цена. Но тук не са идвали фирми големи да работят, защото на тия са им викали 50%-ниците. Пък иначе нагли. Това ме има ли сега в момента? Къде се е... В момента е процес на изграждане. Къде долу при съпоряващата? Да, процес на изграждане и очакваме да бъде всеки момент одобрен. И там сме се забавили. Като казвам, сме се забавили, разбирайте от преди 9 ноември. На отбиващата пресконференция, че по-скоро към кметовете на населените места във връзка с нерегламентираните пътища, засилване на контрола, глоби, какво имате предвид, тъй като е факт, че не са малко... Факт е, че не им пука, нали? Ами той на хората явно не им пука, защото не ги правят нито кметовете, нито вие тези нерегламентирани сметища. Въпросът е какво се предприема. Аз пък знам за една друга пресконференция. Гласно или негласно, съзнанието на селския кмет са се формирали такива сметища срещу определено заплащане, да си трябва. Това е селския кмет, прибирани пари, идва някой софиянец, иска да развали къщата, да направи ново на него място. Ами кмета, къде ги сме да ти е строителна операция? Не, това това да е. А пък после, кмета на общината да му бере грижата. И затова казах, че от тук нататък ще има механизъм, по който да се контролираме взаимно. Без взаимен контрол не става. И понеже двамата кметове в Бистрица и Крайници са от БСП, ако те са сбъркали, ще бъдат глобявани наравно с тия от ГЕРБ. Там няма да има симпатия. Сбъркаме, не е упражнен контрол, ще си получи глоба. А как може да се контролират? Добре, изключваме тези практики, които вие имате информация за тях. Това, което гражданите така с колички, с автомобили, но недоказано, никой не иска да бъде срещу съседа си, какво ще се прави в този случай? Трудно. Ай, трудно се променят навиците. Трудно. Но има начин.
трудно. На нас българите, докато не ни бъркне в джоба някой, не си взимаме бележка от нищо. Трудно, казвам ви, абсолютно. Но тук с вашата помощ на медиите, информационни кампании, участие на експерти в телевизии, обяснения и глоби. Въобще не се ни научи на ред. Няма кой да ни научи. В тази връзка да ви попитам, много хора се оплакват, че в центъра на града от известно време доста често виждат големи кучета, които са чипирани, но са агресивни в същото време. Какво се случва? Откъде дойдоха тези? Те са при мен, не са ветеринари. Не, защо се... Защо ги оплакали от хора, да. Тръгнали са от доктор. Тръгнали са... Хората се притесняват, аз искам да кажа, че всичко ще си агресивно, не са просто нищо се чипирани, лошо обработени, но нещо не е както приятно за това. Еми за това сме виновни пак ние хората, не се нямаме животни. Ако кажа, че заварвам поредната неработеща структура, сигурно няма да си изненадам. Еми, приемете, че по начина, по който се е работил до сега, т.е. преди да дам, няма още 2 месеца, не сме направили в мандата, сме толкова жестоко атакувани по всички теми. Аз приемам да говорим, ако искате цял ден по всичко, ама да не се налага да го преповтарям. Някой да го гледа внимателно, особено тия двамата глупаци и поръчители. Да го гледа внимателно. Кучетата от тук нататък ще бъдат залагани съобразно закон за защита на животните и спазване нормите на закона за ветеринарномедицинската дейност. Поискал съм да бъде разширен капацитета на приюта и активна работа с неправителствени организации, осиновяване на кучетата, които са в добишкия приют. Аз обичам да работя с неправителствата, да се контролираме взаимно, т.е. кастрацията да се случват, имам доверие в колегите там, да се случват съобразно добрите лекарски практики, т.е. медиагнез, управлението на изкуството и работа с неправителствените организации за осиновяване. И между другите държави няма кучета, защото там се контролира пак процес от раждането до кастрацията, до отглеждането. Това е всичко в съзнанието на хората. Госпожо Петкова, нямаме съзнание, не сме стигнали европейци. На някой още крайцаря Аврора им държи в главите. Да. Уж демократи пък червените ескадрони препускат. Което разбира се. Ако слушат песните, няма нищо лошо. Аз все пак съм убеден европейци. Не си позволявам толкова лековато да ползвам. Тези думи. Вие други въпроси имаме. Това е по-сериозно и да попитам осветлението на Наковия мост, който не е чак толкова така безразлично. Важно, за града. Всичко е важно. Лъжите не светят. И аз да попитам нещо. Да, само го довърша. И освен, че не светят от дълго време, от известно време вижте, че едната е счупена. Все пак там ще бъде след няколко дни извършен ритуал за Йордан ден. Предпам се е това там, че няма шествието за освобождението на Дупница. Може да... между прочим, не се празна. Не знам дали знае. На 2 януари по стар стил в Дупница влизат 4-ти Мариупольски полк, начало с майор Огненски. Не се празна. Поне вместо да празнуваме и рождение на вашата колежка, ние гледайте какво се занимаваме с Гуги барабата и вали дърнопаци. Вижте ли докъде сме паднали. Това ще бъде последния път, в който си така... Гуги барабата. Последния път, в който си позволявам така да почва пресконференция, особено вите след много години. Що с нас е да мога? До ритуала там, до събота, групата, която е аварийната за възстановяване на уличното, ще свърши работа. И аз съзнавам, че сме дигнали високо, да се казва, темпото на работа, затова има на хората несвършеното си ги го интересува.
Вярно е това. Имаме проблеми с уличното и то с ефективното управление, ако щете възстановяване, абсолютно всичко. Но знаеме къде са проблемите, все пак са минали 2 месеца. Има време за всичко. Да бъдем търпеливи. Това е един от така, и заветите на св. Ивайловски търпение. Пък Господ е казал, кога се случи. Е, това с лампите се случи хора. Други въпроси. Може ли аз да попитам? Когато се бърна на спорта... Аз не съм учител, да имате ръчички за себе. Аз става късна аналитическа практика, с уважение, не е... Какво за спорта? Искам да кажа следното. Значи, голяма удара по общината за това и авторитет на общината да превежда превеждали се суми за най-съществуващи спортни мероприятия, както в случая. И отзвука в спортни среди не е малък. Има един коментар в спортен клуб Шампион Дупница, където преди няколко години, като млад клуб, са отпуснат от Софийски съдебен съвет. Това ще отговоря, ако някой пусне официално жалба, съм готов да го разгледам, да го възложа. Не съм запознат с това. Имаме идея за провеждане на Купа в Енерга по случай факта, че траколози са в Енерга търпилища стилища. И общината отказва да се проведе този тур. Приемам така да се случи в нещата, но ако тръгнем всеки един, сигурно има много такива сте прави. Да, ще кажа. Нека да пуснат официално, предпочитам, все пак да разтоварим някакви неща и от нас. Това, което прокуратурата трябва да се занимава там с буги-буги, си е тяхна работа. Между прочим, никой не говори за жалбата срещу гостинката от София. Има такава вече. Попитайте, работи ли си да се видим. Това не е начин да притискаме разследващите органи. А за какво е жалбата? Вие за договора. За договора, за изпълнител. За уличното състояние. Да, Кумновешката програма. Да, в Казака, което беше обжалвано и въобще, да. Въобще на Гуги и компания, това, което ми изнася, това говоря. Тази въпросната пресконференция беше много знакова. Тя почна с обяснителен режим, пък онова за шамарите някакси беше казано пришито последствие. Но вие сте консумиристи и мисля, че тия неща ги разчитат. Други въпроси имаме. Ако няма, господин Методия, възмите да почерка, аз поведам. Аз ще ги говорих.